Ползвайте код Роз за 10% отстъпка в Ozon.bg. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сюшери, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в FIFA 19. Най-сете се здобих с играта, днес я взех и вече ще можем да започнем тази така хайпната и дълго очаквана кариера. Дано да не е провал, естествено. Хора, започваме с тази игра. Първо само тук да кажа, няма да използвам тези два бонуса, тъй като в крайна сметка го смятам за чит. И също така няма да гледам потенциала на играчите в интернет, така че всичко ще зависи от моите скаути и късмета ми в тази кариера. За тези, които не знаят каква е историята зад тази кариера, искам да ви кажа, че може да видите миналият ми клип, където обяснявам ви за менеджерския рейтинг, но така, обобщено ще ви кажа, аз съм менеджер, български менеджер, който няма никакво футболно минало и така нататък. Български менеджер, който иска да пробие, нали, в футбола, като започва, като, нали, открива му се място за работа в Ирландия. В миналия клип за менеджерския рейтинг, където обяснявах, казах Северна Ирландия, просто съм объркал, за което се извинявам. И естествено най-логичното е да започнете в най-слабото първенство с най-слабите отбори, така че един от тези отбори в Ирландия чака своят нов менеджер и това е именно Bray Wanderers. Дали ще се забия в Bray Wanderers, дали ще се забия в ниските първенства, никаква идея, хора, тъй като знаете има си определено, как да го кажа, определени правила за тази поредица, нямам никаква представа, дали ще успеем да си избутаме до Байер Мюнхен, тъй като това е крайната ни цел и да вземем Шампионската лига, нямам представа, хора. Нека да започваме обаче, както виждате, domestic success, very well на всичко, само по отношение на финансите трябва да са внимателни и също така medium, средно е изискването за юношеската школа. През 1942 година се създава Bray Wanderers, виждате, само половин звезда и 616 000 бюджет долара, което в евро ще бъде доста по-малко и само 1 160 000 струва самият клуб Bray. Така, общо взето синьо и зелено е на екипите ни. Така, момент. Така ще изглежда, между другото много глупаво, че не са добавили абсолютно нищо. Просто е много тъпо това нещо. Нека да... момент само. Така. Така. Даваме газ. Окей, хора, започваме. Match difficulty, ultimate. Първият ми матч на FIFA 19 тук вече ще, в кариерата ще бъде на ultimate 6. Евро, 6 минути по време. Евро, защото ще се движим в Европа, пък и в крайна сметка Германия се изисква евро. Така, всичко друго оставяме. Само тук искам да го променя. Не, че толкова има голямо значение. Кога ще мога да се местя в нов клуб? Така се казва стадиона на Bray Wanderers. Този е малко по-голям по принцип от реалния им стадион. Значи, знаете, горе-долу на половин сезон най-рано мога да се превести в друг отбор, но трябва да имам съответния рейтинг. Така че, знаете, аз в момента поемам отбор, който е от ранг 2, което означава, че ако първия сезон, полусезон, имам повече победи, отколкото загуби, това означава, че ще се добави половин звезда към... към моят менеджерски рейтинг. Тук ще, ще дам advance хора за guys, ще да кажа, тъй като ще участваме тук, обаче искам да кажа, че ще ги симулираме, защото не ми се играе в тези приятелски срещи, просто всяка FIFA едно и също, малко поумръзва това, така че ще ги симулираме, хора. Отиваме в... къде да отидем? Ето е тук, ще отидем в Invitational Cup. Половин звезда е трудността. И вече сме в кариерата, хора. Ай, честито на всички. Отиваме само да видим какво пише на нашата поща. Така, какво очакват. Тук ще видим обективите и сега. Тук Лиам Уолш се представя, шефа на един от скаутите. И тук вече имаме дори репорт по отношение на някои играчи, които са изследвали именно в Ирландия. Интересно. Добре. Така, хора. Първото нещо, което може би ще ви е интересно, само да видите тук, Bray Wanderers в група. Коя група сме ние? Група А с Максфил. Тези са от Лига 2, ако не се лъжа. Брома Пойкарна. Какво крил Александра?
Тук между другото класирането тези групи е доста по-готино от преди вече е направено. Bohemian, Derry City в другата група, о, това беше нашата група. Yeovil Town и Oldham Athletic. Това са нашите отбори. Нашите противници в Invitational Cup. Сега отиваме, хора. Този клип ще е опознавателен и ще правим трансфери до първия матч за първенството. Сега, да отиваме в отбора вече в бежилото. Видяхте, просто няма какво говорим. Също така ще играем и с отборът на България, ако ни предложат. Задължително, хора, 100%. Започваме сега с нашите бедни футболисти, хора. Много работата е много зле, както виждате, но започваме. На вратата е Иван Моран на 21 години и 55 оверал. Виждате, следващите Кели, О'Конър, мале, ужас. Райтбек, Хардинг, Майер, Хайес, мале, Гибонс, най-високият оверал до този момент, Конър Кена. Той е явно капитан, да, точно така, 33 годишен, явно е някой човек, който е много важен за този отбор. Продължаваме, Хини, Горман, Уолш, още един, двама, 57, както виждате, Дъглас и Линч. Виждате, почти всички са ирландци, така че знаете другото условие да играем с поне 6 титуляри да са от Ирландия, няма да имаме никакъв проблем. Така че за сега ще запазим така нещата. Джон Саливан, както виждате, О'Конър, нов 57, мале, 49, Холивуд, много. Между другото имаме супер млади играчи, доста млади. Мамалига от Молдова. Добре, първият чужденец в нашия отбор. Нун Кели, Кели, който е явно звездата на отбора, виждате, на 28 години и цели 58 оверал. Още един чужденец, това е Джейк Елис и Гер Пендер. Много странни имена, но в крайна сметка това са нашите играчи. Двама чужденци имаме към този момент и сега трябва да решим с каква тактика ще играем. Понеже сме слаб отбор, мисля си, че по-атакуваща тактика би била зле за нашия отбор, така че тук в този отбор може би ще играем с 4-5-1, само че не трябва да е атакуваща. Или 4-1-4-1, или може би, предполагам, тази тактика ще бъде най-добре. Като да е малко по... Да, точно така. Ето е така. По-свита някакси, за да бъдем по-добри в защита. Така че това ще е тактиката, която ще преследваме. Трябват ни ляв и десен. Между другото нямаме ги тези играчи, но сега първо ще отсея играчите, които ще останат в отбора. Така, отиваме в целите. Знаете, те са доста важни. Започваме с... Така, Youth Development искат 4 играчи да вземем в нашата школа. Като искат от всяко едно нещо. Вратар, защитник, халф и нападател. По отношение на Brand Exposure искат да продадем поне 50%. Един вид посещаемостта на нашите матчове да бъде поне 85%, така ли? Поне 85% да е пълен стадиона, на 50% от мачовете, аз така го разбирам. По отношение на финансите това е много важно. Трябва да имаме поне 5 милиона печалба в края на този сезон, което е ужас, като не трябва да повишаваме заплатите на нашите играчи над 20%. След това Domestic Success, както виждате. Това, което искат в момента за първенството е да не изпаднем, това е, и да стигнем до, какво пише, Reach the Same Final, EA Sports Cup. Това може би е купата на Ирландия. Предполагам, че е това, иска да стигна до полуфинал. С този отбор иска да стигна до полуфинал и също така, както виждате, за 2 сезона искат да съм вече в средата на таблицата. Добре, може и да не сме тук. По отношение на Европа естествено няма нищо. Сега ще отсея играчите, хора, ще покажа кои общо взето отиват на майната си, но първо искам да вземем един скаут, който ще ни вземе парички, както знаете, но просто няма как. Боже, какво ще кажете, а? Ерик Нигард, не знам как се произнася, има 2 звезди опит и 2 звезди на вярност на неговите твърдения, аз така си го казвам. Така че, окей, нека да пратим човек, който да
изследва за юноши. Естествено ще преследваме нашата... Мале, не. Може би 6 месеца за половин сезон. Ужас, хора. Направо ужас. Или не, знаете ли как ще го направим? 3 месеца и ще търси... Първото нещо, което ще търси е нападател. Е така ще го правим, следващите 3 месеца ще търси друго. Друга позиция. Това са играчите хора, които пуснах да се продават към този момент. Това са Горман, Гибсън и Майер. Го сложих, Махер го сложих за, нали, да се дава под наем. Като това, което искам да ви кажа, хора, е, че много-много обязателно търсим десен халф. Защото нямаме десен халф. Трябва да играем с десен бека тук по фланга, което е ужасно, така че сега ще търсим първо и това. И така, хора, всичко по тактиките съм пипнал вече. Като сега ще видите тактиката 4-2-3-1. Тук съм направил всички инструкции, каквото съм сметал за добре, ролите съм оправил и също така тактиката, ето вижте каква ще ни бъде. Общо взето ще бъде малко по-затворени, тъй като другите отбори ще са винаги по-силни от нас, дет се вика. Вече също по-слабите може да атакуваме и така нататък. Но ето за... ще играем на дълга топка в началото, поне ще се опитаме да го... да... така да стане. Това не е офанзивата, как точно ще се протичат атаките. Смятам, че ще тестваме също с... Те първа, като сега, отиваме и симулираме първият двубой. И да започваме срещу този отбор, който абсурда му произнесе името. Брома Поджкарна. Това е първият и двубой. 1-0 за Брей Wanderers. Сърливан с първи гол. Страхотно. Контузия за... гостите, символичните гости, един на един. Няма представа откъде е този отбор, така че те първо ще разберем горе-долу къде сме. Много се надявам, само ако можем да победим, ще бъде страхотно и без никакви контузии, защото без това отборът ни е червен картон за гостите, един на един. Жалко. Не ни бяха достатъчно към 7-10 минути. Първият ни двубой е Хикс срещу този отбор, който има много до име. Но същото време останалите срещи, както виждате, 2 на 2 Крю Александра срещу Максфилд 2 на 2. Следващия матч е срещу Крю Александра. Знаете ли си, че с тях играхме даже или... Не, не беше срещу тях. Когато започвах миналата поредица от дъното, да продължим сега да видим. Все още никакви новини по отношение на трансферите. Това е естествено напълно нормално. След като играчите не са известни, малко трудно ще стане. Брома Поджкарна успява да поведе и ето, че ние повеждаме в резултата. Супер! Изравнява ти обаче за жалост Крю Александра. Първото по време завършва 1 на 1. 1 на 2 отново. Успяваме да поведем 2 на 2 след доспа. И ще успеем ли да... контузии, да видим. 2 на 2. Още едно равенство, хора. Поне не губим. Вау, това е много интересно. Но това ще означава, че ще сме на трета позиция сега, тъй като Брома еди какво си спечелиха своя двубой с 2 на 1 и последният матч ще е срещу Максфилд. Дано да победим. Ако победим, хора, мисля си, че... Не мисля си, а ще се класираме напред, което ще ни даде допълнително пари, а знаете, в момента имаме нужда от тях доста. 4 седмици ще липсва Хайес. Много жалко. Много жалко, хора. Ето, това е най-кофти на симулирането. Точно единствени... А не, това е десният ни бек. Мале, тази позиция става ужасна. И така, хора, да видим последният ни двубой. Единственият шанс е да завършим Хикс, а Булмареди какво си там, да победят в техния матч или победа. Общо взето, два варианта имаме за продължаване и нека да видим ще успеем ли. Дери Сити повеждат. Добре, това е другата група, не ни интересува толкова сега в момента. О, поведоха ни. Поведоха ни хора. С другия двубой е Хикс към този момент. 2 на 0 и за огромна жалост ще отпаднем още в... Очакваше се в груповата фаза. Така че Крю Александра 1 на 2, 2 на 2 и мисля си, че това означава, че Максфилд продължават от ролята на последен в класирането. Така че честито на Максфилд, хора. Ние отпадаме и ще вземем малко парички. Нека да видим само 27 годишният
Саливан, мисля си, че няма как да го продадем него. Ето, виждате, 190 000 евро, които са наистина супер много за нашия отбор, хора. Така че, общо взето, това беше от тази купа. И така, хора, това е играча, който ще се опитам да привлека в отбора си. Това е корееца Су Лон. Янг Хюн Су. Така че той ще дойде от Сулон Самсунг. Дали обаче ще успеем? И така, хора. Ето го и първият ни опит да се здобием с отбор. С играч, да видим неговият корейски менеджер. Супер. В момента имаме 589 000 евро. Така че какво може да направим? Започваме с трансферна цена. Трансферната цена, която ще предложим в началото, ще бъде 300 000. Надявам се да не му е Не, чакайте, че е малко по-добър играч. 325 000. Това е цената, която ще предложа, да видим. Аре, не отказвай. Мисля си, че не е лоша офертата. Обаче, да видим те какво ще кажат. Добре. Окей, съгласиха се, хора. Съгласиха се. Сега обаче остана само да говорим с неговият менеджер и ще видим дали работата ще стане. Айде да видим, хора. Дали ще имаме първи трансфер в нашия отбор. Не знам дали това ще стане. Искат Крушел. Добре. Крушел роля, естествено, той ще бъде и звездата на нашия отбор. И един от малкото чужденци, които ще бъдат в отбора като цяло. Следващото нещо, искат за 2 години, за сега нещата минават доста добре, хора. Release clause, аз също не искам. Освобождаваща клауза. И да видим колко пари можем да му предложим. Според мен трябва да не го изпускаме и ще му предложим 2000 евро на седмица, на колко трябва да е. Повече от тази, която по принцип той получава. И също така на 5 гола ще му даваме допълнителни 1000. Което не е много, като замислите, обаче. Нека да видим. Ще се откажат ли? Добре, окей! Окей! Хора, съгласиха се. Добре. Китаец с чернокош менеджер, просто невероятно. И така, имаме си вече първото попълнение, което ще бъде естествено и звезда на нашият отбор. Но ще се опитам естествено това да не е всичко, хора. Спокойно. Това е именно играчът не знам. Ето го, наистина звезда за нашия отбор, определено много, много различен. И също така, тук ще мога вече да експериментирам. Супер се получиха нещата, хора. Но все още ще се опитаме да вземем някой под наем. Още една оферта за Саливан, хора, обаче отказваме, тъй като определено нямаме много играчи. И сега все пак ще трябва да запазим малко добрите си такива. Много лоша новина, хора. Точно преди първият ти двубой за първенството, Конор Кена се е контузил за 9 дни. Нашият капитан. Баш нашият капитан, ако не се лъже, естествено, че е той. Сега това, което искам да ви кажа, да ви покажа е нашата дивизия. Започваме. Ето я. Само 10 отбора, както виждате, хора. Това са Bohemian, Cork City, Derry City, Dundalk, Limerick, Shamrock. Един от най-силните, може би. Sligo Rovers също. Мисля, че са един от фаворитите за титлата. Saint Pats и Waterford също ще погледа за следващият клип. Така че това е общо взето, хора, и eSports Cup е тази купа. Между другото, само да видим, Максфилд мисля, че спечелиха предсезонната подготовка, точно така, срещу Oldham Athletic. Всички останали отбори от Ирландия отпаднаха. Така че това е. По отношение на купата, както виждате, в първият кръг се изправят отборите на Limerick и Derry City и Cork City срещу Sligo Rovers, така че да, може да стигнем до полуфиналите. Точно така, хора. Добре, хора,
Следващият матч и всъщност първият е срещу отборът на Лимерик. Нека да погледнем и ето в следващият клип какво ще видим. Първо започваме с гостуване за първенството, естествено, на Лимерик, които са също един от славите отбори, доколкото знам. След това се изправяме у дома, първото ни домакинство срещу Корк Сити и след това гостуване на Слиго Роувърс. Това е, хора, и надявам се да ви е харесал този клип. Може да предлагате играчи, но общо взето някак да ги купим, тъй като бюджета ни е общо взето 285 000. Така че ще е много-много трудно. За огромна жалост не успяхме да вземем Траоре преди този матч, тъй като мисля, че трябва един ден за да дойде в отбора ни. Но в крайна сметка ще видим и първият матч на Ultimate Team. Благодаря ви, че бяхте с мен, хора. До следващия път и бъдете здрави!